Здравейте и от мен. Казвам се Методи Аврамов и съм част от екипа на Столична община по проект Клаймаборо. Клаймаборо е иновативен проект по програмата за климатично неутрални градове, като Столична община и София изпълнява редица мерки по проекта с основно предизвикателство в областта на мобилността и по-скоро в високата запълняемост на зоните за почасово платено паркиране. Както знаете, в централната част на града е много висока запълняемостта на зоните за почасово платено паркиране и това е идентифицирано от Столична община като проблем, който трябва да се разреши. Посредством проекта с две иновативни решения и проведена обществена поръчка ще бъдат приложени редица мерки за наблюдаване на степента на запълняване, на запълване на зоните за почасово платено паркиране и трафика за търсене на паркомясто. Високото запълване на зоните генерира от своя страна и голям обем на трафик в търсене на свободно паркомясто. Именно този трафик в търсене на свободно паркомясто е проблемът, който Столична община се надява да разреши. Първо, чрез измерването на този трафик и установяване на връзката между степента на запълване на зоните и този паразитен трафик за търсене на паркомясто. Наистина с данните, които ще получим от проекта, ще може по-добре да бъде менажирана услугата, да бъдат предлагани различни мерки, които да повлияят на поведението на гражданите и да се намали всъщност запълняемостта в тези зони. И в плана за устойчива градска мобилност на Столична община е записано, че всъщност, за да може да бъде ефективна една зона за контролирано паркиране, процента на запълняемост трябва да е около 80-85%. С две думи, какво предстои по проекта на база на технологичните решения, които ще бъдат изпълнени, ще бъдат създадена дигитална платформа, която да може да предостави информацията за степента на запълняемост в зоните. Също така ще бъде разработен инструментариум, с помощта на който ще може да бъде осигурена информация, прогнозна информация, каква би била вероятността за паркиране в синя зона в конкретни райони на синята и подзони на синята зона в определени часови интервали, за да може всеки, който се интересува от паркиране на съответното място, в съответния ден и час да бъде информиран каква е вероятността да намери свободно паркомясто или да не намери такова в съответната зона. В допълнение резултатите от проекта ще генерират данни, които данни ще подпомогнат политиката по устойчива градска мобилност на Столична община. Следете информационните материали, които се публикуват периодично в уеб страницата на проекта, както и в страницата на Столична община, за да се информирате какви точно решения и данни ще бъдат визуализирани с помощта на проектното предложение. Това е от мен за сега. Благодаря.